Mas We acho. are, we are, we are, we are. Ja, gradun geu. I et vedas njema jedna sekreta neighbor. Какво те радва това да ми надуваш главата? Обичам да ядосвам хората, които ме дразнят, разбираш ли? Аз с какво те дразня? Не знам. Все нещо има. Като го измисля, ще ти кажа. Страхотна причина! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в предпоследният епизод на Съседа, тъй като отново затвориха играта. Преди да започнем, искам да ми напомня, че тази вечер от 20:00 съм наживо в Twitch, а линк към каналът ми може да откриете долу в описанието. Също така, ако искате да видите възможно най-скоро и последният епизод, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Оу, кой ли ще бъде съседа? Не казваме нищо, дори да разберем, дори да ни гони, за да е по-интересно. Е, аз ще пищи, ако ме гони, са... Добре, ти си пискай, ако те гони, но не издавай наистина. Че си не и аз. Как, с кое се пускаш умението? Кое умение? Умението. Кое? Аз... Нищо. Не! Игра! Абе, а с какво хвърляхме? Да. Турбо хвърляш с дясно копче. Ох, аз още не мога да намеря Разпечи. ключ. Аз съм мъртъв, между другото. Аз имам някакво много добро предположение, кое е. Защото гледах един човек през цялото време и го видях как се трансформира даже. И Мишаро Фокс се отвори и избяга. Да, въпросът Само монстра любих, бе! Олеле, мръсна газ. Ох, ядай ме тука само. Няма нищо. Искам да стоя далеч от всички, ама максимално далеч. Никой да не ме доближава. Ама сега обясняваш, нали? Отдеве мълчеше. Така, тука няма нищо. Отваряйте шкафовете за заемка си, Тука проверявам ги. няма нищо. Аз отварям абсолютно всичко споко. Аз го оставям отворен. Така. Не. Ядем ето тук. Ах, няма. Тук горе. Чисто е. Понякога имам късмет в тази стая и намирам нещо ценно. Предният път намерих един ключ ето тук, а сега ще имам ли този късмет? Не. Ядем насам. Отново няма. Ето тук може да има нещо. Хопана. Ей, намерих един ключ. Прекрасно. Така, сега да бъда внимателен и да отида да го използвам. Опа, Турбо, какво правиш тук? Чакай, малко си ми съмнителен. Ще гледам с гърба си. Отключвам и веднага се махам. Чакайте, това е отворено, окей. Чувам стъпки. Видях го, моя приятел. Той май не ме видя обаче. Е, къде Беше в лобито. е? Mm-hmm. Така, аз в момента съм в библиотеката и проверявам насам. Тук няма врата. Я да видим дали има ключ обаче. Така. Ами не, чисто е. Да погледнем. Няма съсед, изчезна на някъде. О-о! Някой ми свети с фенер. Това е съседа! Въй! Човек, скачам! Ще умра, май! Оживях някакво. Наполовината кръв съм. Съседа е зад мен. Оцели ме, оцели ме! Помощ, помощ! Някой да ми помогне! Хора, бързо помощ! Така. Къде си? В лобито съм. Той ме хвърля със своя гаден фенер. Аз ще се опитам. Не, задънена улица! Въй! Още ли е зад мен? Да. Слизам при колата, слизам при колата. Не виждам нищо. Някой да дойде да помогне, бе! Защо всички седите? Добре, Турбо! Браво! Благодаря ти. Той взе стол. Сте? В лобито сме. Чакайте! Ще тръгна насам. И ще се завъртя сега. Бързо, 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 бързо. Ето така. Насам. Хоп.
Ще се кача нагоре и май го загубих. Супер, измъкнах му. Оставя капан. Оу. Аз съм в стаята на съседа, мисля. Я да видим дали тук някъде има ключ. В тези шкафове. Намерих още един! И отново червен. Аз между другото отключих една синя. Прекрасно, аз втори червен и... Ще имам ли късмета да намери още един в тази стая? Не. Ох, дъските скърцат и ми изкарват такъла. Отпред на входната врата ли беше капана, защото аз съм там? Да, точно като влизаш. Не знам, там... Аз стоя далеч и търся някакъв ключ на... Окей, аз ще щупя прозореца и ще влеза от тук. И ето го! Човек, сериозно ли? Беше застанал тук. Ръкъла, бе. Ти животно такова! Хвана ме! Пусти ме! Да си взема фенера! Помощ, моля ви се! Човек! Добре! Аре, крадеца. Гад. Крадец ли е? Не, крадеца не е. Искаря къл. Мисля, че той е другия шадъл. Хора, някой да ми помогне на мидъла, той ме хвърля като животно. Това не е честно. Разкари се, искам да отворя катинара. Отвори. Така, отвори го. Бързо да се махам от тук. Къде е? Отиде! Хвърли ме! Не! Спитва ме! Помощ! Край! Аз съм мъртъв! Няма кой да ми помогне! С богом свят! Аз тръгвам директно да бягам, не знам за вас. Така. Обаче са се залепили много хора зад мен и това не ми харесва. Разкарайте се, бе! Абе, гледайте! С тебе, ти си единствено, който не е съсед. Абе, не ме интересува къв съм и къв не съм, стойте далеч от мен. Мисля, че ние тримата не сме, което е супер. Този може и нарочно да търси, тук намерих банан. Е, какво да го правя този банан, бе, човек? Банан, какво го правиш? Това те нагоре. О, виж какво намерих тук горе! Не! Кой е съседа, бе? Васето, що му вика, значи знам кое. Аго. Не! Който и да си ти! Моля ти се, имай милост! Нищо не съм направил, добро дете съм! Хвърли! Не! Бери! Кво се оказа? Никаква идея, човек. Намерих един син! Прекрасно! Така, аз идвам насам. Я да видим какво става тук. Сериозно ли аз отключих първия катинар? Ехо, защо мълчите, хора? Това не ми харесва. Може би защото сме мъртви. Абсолютно. Абе, и мъртвите помагат понякога. Тия свраки, човек или там гарвани, какво бяха? Чакай. Само подвеждат. Напротив, помагат. Никога не са прави. Прави са. Ето тук трябва да бъде тази гарга. Така. Хоп. Тегърняр. Аз знам къде има един ключ между другото. Къде? Няма да ти кажеш. Ето! Гаргата ми помогна! Точно до гаргата имаше ключ. Ето го. Аааа! Как мога да се смъкна? Рип. Не! Сериозно ли ще умра в капан? Лазя! Хвани ме! Хвани ме! Ще те хване. Крадец! Човек, хвърляше ключа. Аз оцелях! Оцелях! Как си жив? Ами явно капаните не убиват. Ах, ти! Напаст малка! Не! Няма! Хвърля ключове, човек. Сериозно ли хвърля ключове? Хвърля ти, че червен ключ ти хвърля, човек. О, хвърли го през прозореца. Долу на земята. Да. Аааа! Не! Как ти заради? Изпуснах си ключ обаче. Знаеш къде прозореца? Къде е червеня? Сянката отзаде някъде. Така. Не знам къде изгубих си другия ключ. Айде, Шадоу Фокса, помогни му. Все, Шадоу Фокса за теб. Идва. Той си хвана в капан. Абе, подгони него, бе! Добре, мисля, че го погна. Да видим.
Чуди се какво да направи. Ето ми ключа. Взех си го. Ох, прекрасно. Човек, тази игра е много напрегната. Той не знае какво да направи в момента. И... ще успея да отключа това. Къде е червения ключ? Къде го изхвърли тази гадина? Я отиди на тераската. Най-вероятно го е взел. Да, той си го беше взел и може би дори не е излязъл от стаята, само чупи прозорец. Ай, това защо е затворено, бе? Да се... само ще ти кажа, че си издаде с фенер току-що. Той вътре ли е? Мхм. Ето го! Господин крадец. Пропусна ме. Падна. Няма откъде да изляза обаче. Това не ми харесва. Не го виждам. Никаква идея откъде е. Къде си? Къде си? Пърсо. Май успях да му се измъкна. Я да видиме. Няма никой зад мен. Чудесно. Ето тук има гарга. Ще отида нататък. Нали знаеш, че той, и той я вижда, така че по-добре да не го беше казвал. Ама той ни чува! Чува ни, той ни чува, в разговора е после мютнал, после предсака се. И се подиграва с този червен ключ. Васе, само червения ключ, ти трябва той в кралец. Създание гадно! Той се подиграва през цялото време, защото крадеца постоянно го държи и го хвърля и дори мисля, че го скри някъде последно. Не, още е в него. Той ти остави един ключ. Ааа, видя ме! Човек, не, къде го остави? Точно до вратата. Точно пред вратата е, ти печелиш. Коя врата? Пред вратата! Заключи вратата, заключената врата. Хайде, взимай го! Взимай го, вкарвай го! Карвам! Yes! Уоу! Не мога да повярвам, че успях да се измъкна и добре, че крадеца ми остави този последен ключ, защото беше единствения и просто играта можеше да продължи безкрайно. Надявам се клипът да ви е харесал, ако е така не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!